Siuni applaudissementi. Passioni. Посрещаме ги с високи аплодисменти. И не на некои пушчи. Давай! Музика де, шо не бе? А дърбате бе, ей! Пускай, пускай! Ако сме в библиотека, на сватба сме! Още веднъж силни аплодисменти за Буси и Семра. А какво е слабо без кръстници? Вашите силни аплодисменти за нашите кръстници. Пристъпете напред, заповядайте. Денете ваш. И така, може. Моля, под аплодисментите на моите приятели и съдружници, минете под бялата лента. Вече сте пред синята лента. Синята лента символизира голямото небе над нас. Нека вашата любов бъде толкова голяма, като небето над нас. Моля, минете под аплодисментите през синята лента. Намали високите. И пред вас е червената лента. Червената лента символизира силата. Нека вашата любов бъде силна и изкряща като червения свят. Аплодисменти, минете и през червената лента. Вие вече не ви трябвате. Още веднъж аплодисменти за младото семейство. Заповядайте в премиера. Също така ще ви помоля за едни сини. А сега силни аплодисменти за Кенан и Тюркян, родителите на Булката! Бараме! Одем бакалам! Браво! Кръстниците, ако обичат да заповядат тук при мен. Муси, заповядай. Добре. Окей, тук ще го направим. Веднага ще се действат колените от тайфа. Благодаря ви. Както поставя традиционен обичай. Както по стар традиционен обичай, майката ще посрещне своите деца с питка и мед. Ти си знаеш, когото обичаш. А, значи, мъде. Кръстник, ти гладен ли си? Аплодисменти за тази щастлива майка! А сега идва твоята час, където трябва да се постараеш да отвориш това шампанско и да гръмне. Полека само да не удариш оператора. Готов ли си?
kamera gel. Не бързай емоции, не бързай. Сербачи ли са те? Сега казваме на здраве. Аплодисменти, уважаемата публика. И трябва да попитам, как е шампанското? Много е сладко. Също като тя. Горчиво. Казваме на голямо горчиво. Горчиво! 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 Браво! Браво, Муси! А сега ще направим едно горчиво на кръстника, за да мога да покажа как става работата. А присвети и за кръстника, който ще направи горчиво. Бесен си, иди. Браво и на кръстника! А сега вашият първи танц. Айде, колеги. С оркестър Умурташка фантазия.
именно имаме гости изпълнители. Орхан Чакър и Анако. Вашите бурни аплодисменти за Орхан Чакър и Анако, които са специални гости, подарък от брата на младоженика. Selamlar, sevgiler. Hoş geldik, hoş bulduk. Afiyetler olsun. Güzel bir alkış gelsin güzel çiftimize. Baba, ben ve orkestramız. Onlara da güzel bir alkış gelsin. Ömür Taşka Fantazya, değil mi? Eyvallah. İzliyoruz zaten, biliyoruz. Sil, yan yapalım. Sil. Evet, özel istek üzerine diyoruz. Hazır mıyız? Kili ve damadımızı alıyoruz. İbo, hadi bakalım. Akım akım güzel akım. Sen de kal. Hayır,
Parçamı aldım yine. Misali, bulup akar.
Yalmışım, sen bana dalmışım.
gücümde var. Devam edeceğiz. Biz
bir ara veriyoruz. Orkestr Fantazi sizlerle, Umurtaşka Fantazi ile beraber. Devam kardeşlerimiz. Biz biraz dinleniyoruz. Orkestra devam ediyoruz. Siminor bak. Adri dile
hoş kılı sağlar. Bendeki resimler sana hep bakar. Üstüme titredi sonsuza kadar. Gelmesi istedi temine zarar. Yüreğimde açmış sana hep bakar. Üstüme titredi sonsuza kadar. Gelmesin istedi tenine zarar. Yüreğimde açmış bu sonra. Yüreğimde açmış. Azar azar olsun, herkesin gönlü olsun. Yürekleri itaya yakar. Yürekleri itaya yakar. Yürekleri fabrikanın yürekleri. Fabrikanın yürekleri itaya yakar. Yürekleri itaya yakar. Yürekleri parisi. Sağ olun.
yüzü istiren duvar. Sağ olun, özellikle bu güzel kompanya gelsin. Pristina Quincy Dodgers Orkestra. Neden saçları beyazlatmış arkadaş? Satana benim gibi çektiler. Neden saçları beyazlanmış arkadaş? Sana da benim gibi çektiler mi var? Geliyorum ki her gün meydanedesi yaşamaya küstüm, istiler mi var? Geliyorum ki öca meydanedesi harmonia yaşamaya küstüm, istiler mi var?
Sağ olun. Hocam.